Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. За хората, които гледат видеята ми, знаят, че не живея вече в България, но преди няколко дни се върнах за кратка почивка. И докато гледате това видео, аз ще бъда там. Но тъй като картата с памет на моята прекрасна камера е пълна, аз съответно искам да снимам влогчета там. Та поради тази причина правя и днешното видео, в което искам да се върне малко назад във времето и да разгледаме стари моменти. Със сигурност ще видите и такива, които не сте виждали досега, но пък за хората, които ме следят редовно, предполагам това ще бъде едно кратко пътешествие във времето. Също така, преди да започнем, не забравяйте, че тетрадките на пакта са с до 25% отстъпка и ако се интересувате, може да погледнете линкчето долу в описанието. Започвам с най-старата снимка. Тук сме аз, Физето и другото аз. Снимката бе направена ден по-рано от предстояща фен среща. И разхождаме се двамата в залата и какво да видим, аз имам клонинг. И решихме да запазим този момент с една снимчица. Кефиме как обаче съм с различни прически. От дясната страна съм с косата нагоре, после вече съм с малко по-дълга коса и нямаше как да си я вдигам. Погледнете в момента колко ми е дълга косата и дубавете още 5 см. Не знам колко си личи, но тогава ми беше наистина дълга. Продължаваме с момент от същата тази фен среща. Някой от вас тогава беше направил ето такова комплектче за всеки един от пакта. Наистина беше адски сладко и аз нямаше как да не си го снимам просто. В момента всичките фен артове са ми в България, тъй като няма как да ги пренеса, защото силно се опасявам, че ако го направя, ще бъдат смачкани. Особено артове като този. За хората, които ми гледат стримовете отдавна, знаят, че на сърцата аз казвам картофи, защото наистина когато правя сърце прилича на картоф, в момента е малко по-добре, абе я да не се излагам. Та поради тази причина някой от вас реши да ми подари ето това и отгоре е написал лов за теб. Адски много ме зарадва и аз реших да си го снимам също, защото знам, че картофът ще се развали за жалост. Следва един доста забавен момент зад кулисите, а именно моментът, когато трябваше аз и Маги да си разменим дрехите, тъй като това беше едно предизвикателство и нейната рокличка наистина ми беше тясна, заради това и ня закопчах на гърба. Добре, че поне сме горе-долу еднакво високи и на дължина ми беше добре. А за моите дрехи, така като гледам на нея, и паснаха идеално. Тази снимка не е най-добрата, тъй като малко очите и светят плашещо, ако питате мен. И след като сме тръгнали да се излагаме, нека не излагам само себе си, а да завлече и Пресли с мен. Нямам идея дали той знае за тази снимка, но след това видео ще знае. Не си спомням всички предизвикателства тогава, но беше наистина много яко. Ето че сега отиваме малко по-късно след фен срещата, където Файз реши да се направи на Люк Скайуокър. И не, това не са чашафи, това са оригинални дрехи. И тъй като аз много обичам да снимам хората без да им казвам, докато Цето си говореше с Венци и му обясняваше къде се намираме, му каза, когато дойдеш, ела. Нямаше как веднага в този момент да не го штракна и да го направя на меме. А пък физиономията, която е извадил, е направо брутална. И така, ето че свърших с снимките от фен срещата. Тази снимка с това огънче си има своята история. И тя е следната. Една късна вечер, към 12 часа, решихме да се качим в планината и какво да правим там, еми, ще си разказваме страшни истории. Сега като ще са страшни истории, трябваше и обстановката да бъде страшна, затова изгасихме колите, изключихме фаровете и решихме да запалим едно малко огънче. Та наредихме се всички около него и започнахме да си разказваме някакви страшни истории, които са ни се случвали или просто някой от нас си ги измисляше, не знам. Лично това, което аз разказвах, го бях преживял. Та, както си разказвахме, в един момент просто стана много късно, малко ни хвана шубето и решихме просто да си тръгнем. Естествено загасихме огъня, защото ще разстане страшно иначе. Следва една моя снимчица, която я има и във фейсбука ми, а именно снимката на замръзналото езеро в парка ни. Не знам дали някога съм го виждал толкова замръзнало, че да мога да ходя върху него, та нали аз не върша никакви откачени неща и реших да пробвам. За мой късмет ледът изобщо не се пропука, аз обиколих почти цялото езеро и съм адски благодарен, че не се пропука изобщо, особено по средата, защото това ако беше станало, не знам. Първо си се попарзалях, после реших да се снимам няколко пъти и накрая си тръгнах. А пък някои хора, които се бяха опитали да си направят същата снимка на другия ден, ами, за жалост тогава нямаха тази възможност. Кой е казал, че кучетата не обичат плодове?
Не знам за вашите домашни любимци, но моето куче просто обожава да яде ябълки. Тук на тази снимка може да видите как половината ябълка липсва, даже повече от половината, и продължава да ръфа. Пък на всичкото отгоре виждате, че отстрани дори семките си маха, брей брей. Който от вас е гледал влогът от Церемтериуски езера, няма как да не знае за този момент. Тогава само аз реших да вляза в едно от езерата и докато ме снимат, аз просто замръзнах. После краката ми се бяха оттървили, но лека по лека, докато си изкачим до последното, ми се стоплиха. И отново аз. Кой друг ще влезе? Една доста интересна снимка. Кой е казал, че кучетата и котките не се обичат? Моето куче и котка няма никакви проблеми. Естествено, когато си играят, понякога се дразнят, но пък за разлика от това, ядат от една и съща чиния и си спинкат един до друг. Тук обаче, както виждате, кучето зяпа някакво оплашено, а пък котенцето си спинка. Понякога си мисля, че дори животите имат повече уважение от хората. Вие как мислите по въпроса? И така, ето че стигнахме до друг момент от нещо като фен среща. Не помня кое беше точно съпитието, но знам, че аз, Чоко, Рос и Пикпук бяхме в един хотел и тогава дори направихме две влогчета заедно, които те качиха в техният общ канал. За канала на Чоко и Пикпук говоря. Преди да се стигне до тази снимка, отидохме до Парадайса и се наярохме като прасета. И какво ще правим после? Ще снимаме клип. Абе, не знам за вас, обаче аз много обичам да си снимам животните. И тук може да видите други две мои котки. Съответно може да видите как малкото спи на гърба на майката. А пък баща му беше онова котенце на по-предната снимка. И мисля, че дори вече сте се усетили, тъй като виждате, че цветът му е напълно еднакъв. Тогава не помня дали ги събудих, но нямаше как да не ги снимам. Бяха легнали толкова сладко. И сега се прехвърляме към малко по-скорошните моменти. Именно на тази снимка може да ме видите как играя Евротрък симулатор с Влана и се правя на Батеха Санчо. Снимката бе направена за корица само, но стара много готина и може да видите блъри ефекта, който е в долният край. А пък отстрани екранът изглежда малко като извънземен. Сега преминаваме към нещо доста интересно. Тук в Англия хората са наистина откачени. И не само в лошия смисъл, ами и в добрия. Може да видите къщата на хора, които са явно маняци на тема Коледа и са решили да направят може би най-яката украса, която видях в града ми. Всъщност не, имаше още една друга, само че аз не я снимах. Апси. Нищо да е. Сами обаче може да забележите колко яко е украсена. И така, ето че стигнахме до последната снимка, която искам да ви покажа. А именно преди няколко месеца, когато за първи път отидох на наистина голям матч. Колко голям ли? Ами, матчът от Шампионска лига на Манчестър Юнайтед и Валенсия. Както виждате, стадионът беше просто препълнен. А пък тогава не бяха дори във форма. Представете ли си какво е сега, когато мачкат всичко по пътя си? Та хора, това бяха всички снимки, които исках да ви покажа. Ако искате и за бъдеще да направя такъв епизод, да речеме след половин година, когато събера малко повече снимки, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!